Жандармерия в Карнобатското село Детелина. Местните не допускат хора до писане в списъците до избирателните урни. Подробностите след секунди от Цеца Лексова. А Богомил Грозев ще ни разкаже за напрежението в Петричко село, пак заради дописани хора в списъците. Първо към Цеца. Какво знаем за сблъсъците в село Детелина? Цеца. Здравейте, в Бургаска област, както вече казахте, на няколко места в региона изборният ден протича изключително напрегнато и динамично. В Карнобатското село Детелина изборите бяха прекратени заради, както казахте вие, опит да гласуват хора, които са дописани в избирателните списъци. Местните са образували жива верига за около 15 минути пред секционната избирателна комисия. На място е пристигнала и жандармерия. За какво става въпрос? Оказва се, че в списъците са дописани над 50 човека от община Стралджа, което е една трета от местното население, и така местните са се противопоставили срещу опита на външни хора да предрешат местния вод. На място е колегата Данил Глишев. Очаквайте повече информация в следващите новинарски емисии. Подобна е ситуацията и в община Несебър. В обзор тази сутрин от 6 часа има огромно струпване на хора пред секционните избирателни комисии. Желание да гласуват са изявили обаче не само местните жители на обзор, но и такива, които са регистрирани в обзор от други населени места в страната. В 8 часа на място са пристигнали служители на охранителна полиция и други специализирани полицейски части. Ние бяхме в обзор до 13:30. Опашките са огромни. Хората чакат по 3-4 часа, за да упражнят правото си на вод. Нека да видим какво разказаха пред нашата камера. От колко време чакате, за да упражните правото на вод? Колко часа сте на опашката? 3-4 часа. Казахте, че сутринта е имало струпване на хора от други градове. Да. Какво да ви кажа? Истината. Имаше ли? Имало е. Не може местния вод да го определя чужди хора, но така или иначе тук има доста хора, които са работили 3-4 месеца, регистрирали са се и закона им позволява да... От кои градове? От кои градове? О, не мога да кажа, аз не ги познавам. Те са общо взето непознати хора. Иначе в община Бургас изборния ден преминава сравнително спокойно. Към 13 часа избирателната активност е сравнително ниска. 22,58% за местните избори и 20,43% за националния референдум. Информация на Цеца Алексова. Сега към Бургас.